Започваме с една отколешна инициатива на Регионалния исторически музей, да ви показваме и да ви представяме неща, които иначе трудно биха могли да бъдат видени. Не само в Добрич, но и в другите части на страната. Подготвили сме една изложба с изненада, която мисля, че ще привлече вниманието и интереса не само ваше, но и на всички останали хора, на които след това ще разкажат. Подготвили сме една дълга програма за тази вечер. Музеите днес не само в Добрич, но и навсякъде в цяла България, пък и в цяла Европа ще работят до полунощ. Заедно с нашите приятели, които тук в началото изказаха една малка част от това, което умеят и което могат, ние ще продължим да работим за вас, да ви забавляваме. Започваме с откриването на изложбата сега. След това ще продължим с концерт, който започва в 6:30 и продължава до 8. Но преди това и преди да ви поканя, ще дам думата да влезете вътре, ще дам думата на заместник-кмета на община град Добрич, доктор Емилия Баева. Заповядайте. Уважаеми господин директор, колеги, скъпи приятели, гости. Днес съм тук не само да благодаря, не само в качеството си на член на кметския екип, но и в качеството си на граждани на нашата община, за усилията, за ентусиазма на всички хора, чието труд понякога остава незабележим. Да им благодаря за коража, за възрожденския дух, с който се опитват да ни правят съпричастни на красивото. За това, че те се опитват да хвърлят един мост между нашата история, нашето минало и нашето настояще. Те са истински възрожденци в днешната действителност, когато духовните ценности като че ли не са най-важното в визията на съвременния човек, те се опитват да ни покажат, че това не е така. Опитват се да ни покажат, че много е важно да ценим нашето минало, да го помним, да не го забравяме, защото това е сигурно, че ние ще имаме и бъдеще. Благодаря ви още веднъж от името на кмета на общината, господин Йордан Йорданов, от свое име, от името на целия кметски екип. А за изложбата ще говорят професионалистите. Честит празник! Така. Аз не съм професионалист в тази изложба, ще ви кажа защо. Защото изложбата е от холограми. Знаете ли какво означават холограми? Виждали ли сте някой? Да. Кой е виждал? Кого лъжи сега? Аз познавам майките и съм сигурен, че освен ако не сте минал предварително да ги видиш. Сега, холограмите, които вие ще видите вътре, са от една специална изложба, която е направена в продължение и съставена в продължение на повече от 30 години. Става дума за холограми, които са дело на Института по оптически изследвания на Българската академия на науките. Това е един институт, който мога да кажа е един може би от 10-те или 20-те подобни научни института в света, които правят холограми. Ние някакси забравихме, че България беше някога държава, която произвеждаше много висок научно-технически продукт. Но така или иначе тази изложба съществува, е факт, тя е направена в продължение на близо 30 години и нейната идея е била да покаже на едно място най-добрите артефакти от трите съставни части на българския народ. Защото ние българите знаете, че сме съставени от три групи племена народи. Кои са те деца? Знаете ли? Някой знае ли? Никой не знае. Траки, славяни и прабългари, старите българи. Нали така? Така. Вътре ще видите артефакти, които са от времето на траките. Вътре ще видите артефакти, които са от времето на старите българи, от времето на славяните. Ще видите неща, които няма как да бъдат видени извън София, защото тази изложба за втори път напуска столицата. Просто от института не я дава толкова лесно. Но да кажем, че благодарение на нашата уредничка Лена Кирилова, която беше човекът успял да убеди колегите от БАН да ни докарат изложбата тук, успяхме да направим така, защото този наш празник да бъде споделен с вас по този най-красив начин. Сега ние решихме да направим една изненада за вас, която е свързана с това, че когато представяме тези артефакти, е хубаво не просто да покажем една изложба, вие да гледате, да виждате нещата и след това да се тръгнете.
живо да покажем историята на живо. Така, това обикновено се прави от клуб традиция, вие знаете, те имат една много хубава организация, събират се, обличат се в стари български носи, стрелят във въздуха. Ние това нещо го правили с тях, обаче решихме да направим нещо по-различно. Решихме да се върнем към корените на българската народност, към най-стария елемент от българския народ, към тези, които са били тук на място, когато са дошли славяните и българите на Аспарух, именно към траките. Вътре като влезете ще видите, че има предмети свързани с тракийския вид, тракийска култура, има ритони, има и артефакти, на които е изобразен един от най-обичаните тракийски богове. Богът на виното, богът на забавленията, богът на щастието, Дионис или Диониски. Така че ние сме приготвили една изненада. Имаме тук при нас един такъв истински Дионис, един истински тракийски бог. И понеже тракийският бог никога не е ходил сам, той винаги е имал компания от хубави жени. Той се е взел такава със себе си. Имаме една вакханка, която е заедно с него. И сега искам да ги поканя да дойдат. Дончо? Дончо? Така. Това е Дионис и неговата вакханка. Моля, аплодисменти за тях. Разбирате за представението. Зевсе. Добре дошли на всички вас, наследници на великия народ на траките, създатели на прочути бляскави съкровища, смели и непобедими войни и почитани винопийци, ценители на музиката, веселието и пиршествата. Аз, вашият любим Бог, имам честта да ви приветствам в този прекрасен музеон или храм на музика, както казват съседите гърци, за да отбележим заедно Европейската нощ на музея и да ви поздравя като горди потомци на най-древната култура в Европа и един от най-старите народи в света, прославен и почитан навред. Позволете ми да ви прочита какво е написал специално за мен моят верен приятел и почитател от Гърция Алкей. Да пием в здрача и защо да чакаме да запалят лампите? Остана малко от деня. Големите и многоцветни чаши донеси, любима. Дионис, синът на Зевси на Семела, е дал на хората вино, за да забравят. Ти чашите ми напълни догоре, смеси виното с вода и нека чашата да следва. Алкей от остров Митилини, древна Гърция, 6 век преди новата ера. Казах аз. Дори през деня няма само да пием и пеем, защо да стоим далеч от морето, обзети от леност. Нека станем веднага и нека стиснем здраво в ръцете греблата. Нека лодката тласнем в морето житейско и обърнем носа и напред. И ще бъдем тогава и смели, и с весело леко сърце, вместо чашата е чаша с пиянство, трудът на ръцете ни здрави. Уважаеми гости, нека с пълни чаши вино почетем труда на всички работещи в тази музейна обител. С труд и вино празника срещнете, пийнете, работете и музея навред славете. Традицията българска свято пазете и на здравица за всички тук вдигнете. На здраве, заповядайте! Уважаеми гости, заповядайте и бъдете добре дошли в нашия музей. Не само сега, а винаги. Заповядайте чаша вино, лично от моята изба. Ако ви хареса, заповядайте една визитка. Да правим, да идваме за вино. Благодаря.
Благодаря.